Здравейте всички, това е някакво апдейт видео, channel апдейт видео или като цяло апдейт видео. Не знам що снимам в момента на Vice City, но просто за да има някакво там нещо за протокола да гледате, докато говоря някакви глупости. Та, за какво ще бъде това видео, сигурно се чудите. Фактът, че този интересен момент, който ще ви предоставя през следващите няколко минути. Ще поговоря за... Първо ще поговоря за Turbo Gaming. Да, много от вас си помислили, че сме спряли да качваме там и отново не сме сериозни. Но решихме да продължим да качваме в Turbo Gaming, защото... Реално нито аз качвам в моя канал, нито Влади качва в неговия канал, нито Иво качва в неговия канал. Така че решихме и тримата да се вземем това да качваме в Turbo Gaming. Ако не знаете какво е това, това е наш общ канал, нещо като ново BGC или нещо такова. Обаче качваме на английски там. Тоест, клиповете ни не са коментирани на български. И ще сме много благодарни, ако се абонирате, ще бъде в описанието линка. Още преди много време го бях показал този профил, ако се чуете. Така че, да. И не ме мислете за хипокрит, защото качвам там клипове и тук не, просто ме накараха да снимам там по някакъв начин. И да, знам, чувствам се задължен към другите да снимам с тях и така нататък. Така че, просто ще помагам и аз там, ще качвам също клипове, ще участвам в клиповете. Малко съм си загубил тренинга за коментиране, така че се извинявам. И снимам с много жалък микрофон в момента, който супер много пръщи, е много жалък, но няма значение. Да, Turbo Gaming, това е, абонирайте се. И ако може, ако ще ни следите там, пишете коментари, това е най-важното. Да пишете коментари, да лайквате клиповете, да ги споделяте. Защото вашата помощ ни е важна все пак. Няма да качваме клипове, самия си ги гледаме, нали? Така че знам, че много от вас нали, са сериозни фенове, така че много ще съм благодарен, ако коментирате там. И ако коментирате дори на английски, ако пишете коментари, съм най-много доволен. Защото ако пишете на български, реално тези, които са чужденци, ни гледат клиповете, се чувстват като някакви идиоти. Така че да, пълса, пишете коментари на английски, ако ще гледате Turbo Gaming. Ако не го гледайте, смисъл, никой не ви кара, нали, просто ви казвам. Ако не ви харесва, нали, това като идея, можете да си гледате други геймери, които качват. Аз просто ви, нали, ви казвам, че там качваме клипове. Ако все още има хора, които им се гледат, да гледат, няма нищо лошо. Какво друго да говоря за Steam? Имам нов Steam акаунт. Предполагам повечето от вас ми имат стария, защото приемах всички, които ме добавяха, разбира се, но ми свършиха слотовете. И стария акаунт вече не го ползвам. Вече съм с новия ми акаунт, който ще го оставя в описанието също, под Turbo Gaming, разбира се. Ще ви приема само ако се абонирате за Turbo Gaming. Шегувам се. Ебавам се. Нали така, гаваркам се. Но все пак се абонирате за Turbo Gaming и ще ви приема в Steam. Та, какво да ви кажа за Steam? Понеже пак ще ми свършат слотовете за приятели, понеже този път съм слаб левел в Steam, нямам, не съм крафтвал баджове и така нататък, съм много благодарен, ако някой от вас ми дава картички и всякакви такива работи, които да ги продавам в маркета, за да мога да правя баджове, да левел ъпвам и следователно да ви добавям в приятели. Също така няма да откажа айтеми за CSGO, кейсове за CSGO, въобще каквото ми дадете в Steam, ще съм ви адски благодарен като цяло. Защото ще ви се отблагодаря, разбира се. И това е, че в Turbo Gaming канала ще правим giveaway-ове. И някои ще кажа, какви сте тъпи giveaway-ове. Но всеки от вас, който има Steam и въобще цъка CS или някаква игра Steam, може да му потребва тези неща, защото ще раздаваме айтеми. И то не по един и два айтема, ами много айтеми ще раздаваме, защото имаме адски много. В смисъл, аз нямам много, но все пак. Но да, ако ми давате картички и всякакви такива работи, ще ги раздавам на другите хора, разбира се, това е идеята като цяло. Също така, Trackmania 2 Stadium, новата Trackmania ще раздадем скоро. Само се абонирайте за Turbo Gaming, следете, пишете коментари, лайквайте и така нататък. Но също така ме добавете в Steam. Ще раздадем още игри, имаше една Gun Monkeys, ако не се лъжа, нея също. Влади имаш още една... Като цяло ще раздаваме и игри, и айтеми за CS, и други Steam работи, ако някой му трябва емотиконки в Steam, и това ще раздаваме. Въобще каквото искате, това получавате, все пак за вас го правим. И да, съм много благодарен на Steam-а ми е SteelGates, в смисъл това ми е логин не има, но се пише Юри. Спокойно не се казвам Юри, просто така се пише. Юри Turbo Gaming, нещо такова се пише. Като цяло ще оставя просто линк, добавете ме в приятели. Ако нямам достатъчно слотове, не се сърдете, че не съм ви добавил. Просто нямам достатъчно слотове и трябва да дигна левел, като крафтвам баджове.
И затова ви моля, ако някой от вас има картички и такива неща, им, разбира се, не ви трябва, не ви карам на сира, не ви карам на сила да ги давате. Просто, ако на някой му се иска, няма да откажеш, съм много благодарен, така ще мога всички от вас да ги добавя в Steam. Ако някой има някакви въпроси, там може да ми пише и така нататък, защото просто Facebook страницата използвам само за да постам клипове, ако искате можете и нея да видите. И в личния ми Facebook не отговарям, в смисъл, приемам хора, разбира се, но ако ме пита нещо за YouTube е доста тъпо нали, в Facebook като цяло и да ми спамите някакви неща по снимките там. Така че в Steam мисля, че е най-коректно, защото Steam си е предназначен за това, за игри и за всякакви такива работи. И с удоволствие ще ви отговоря на въпросите, ако имате нали, някакви адекватни въпроси. Друго нещо, което искам да кажа след Steam и Turbo Gaming, които задължително трябва да ги видите, особено за Turbo Gaming, Steam ми, ако искате ме добавите, ако искате не. Какво беше? На 5-ти заминаваме на море с Иво и Влади и ще правим влогове, дейли влогове от самото море, нали? Ви питам вас къде искате да ги качваме тези влогове, да ги коментираме на английски, да ги качваме в Turbo Gaming канала ли, защото предполагам, че това няма да е интересно и не мисля да го правя. Но ако искате, нали, разбира се, кажете долу в коментарите. Другия вариант е да ги кача в моя канал всичките нали, влогове, което мисля, че е по-удачно, вие кажете, разбира се, вие решавате. Ще снимаме като цяло нали, как си прекараме на морето, как отиваме и така нататък, всякакви простоти, ето правиме, как се напиваме и така нататък. Така че ще бъде доста забавно според мен. До сега не се виждали нещо подобно да сме правили. Ще го снимам с новия си телефон, разбира се, няма съм с една старата камера, макар че на той не знам дали е хубаво качеството, но още не съм качвал клипове с новия телефон, но ще видим, разбира се, като ги кача. Ще снимаме доста, така че следете и моя канал от 5 август до 12 август. Не знам дали ще ги качвам докато сме на самото море или след това, но ще има влогове от морето и предполагам ще бъдат доста яки. Друго нещо, което да кажа, благодаря ви на всички, които още ме следите. Макар че Watch Dogs клиповете, които ги качих от стрима, въобще никой не ги е гледал като цяло, но напълно ви разбирам, защото все пак аз съм жалък и нали. Вие не очаквате от мен да качвам клипове и аз не ви виня за това, че не ги коментирате, не ги гледате и така нататък, но все пак съм много благодарен, ако някой въобще види този клип, който снимам в момента. Така че да, какво още да кажа, да се похваля, имам си гаджемана. Много от вас ме питат това във Facebook, но аз не им отговарям, защото не, чак си правя, никой не ме интересува. Вече никой не ме гледа. Още някой гледа ли ме все още този клип? Или само аз си гледам, защото някакво тъпо не само аз си гледам. Но да, това е. Turbo Gaming, абонирайте се, ще раздаваме всякакви неща, ще правим същите простотии като преди, само че на английски. Също така, Steam-а ми, добавяйте ме, дайте ми някакви простотии там да крафтвам баджове, ако имате някакви айтемките за CS, искате да ми дадете, няма лошо, особено 590 кемки много обичам да приемам, дайте насам всичко, каквото можете. След това може да ви викна проститутки да ви полапат, ако искате. Друг вариант, не знам. Да, какво още да кажа? За морето казах, мисля, че няма нищо ново. В моя канал очаквайте само тези влогове. Евентуално ако кача някой лайвстрим, който няма да снимам. В PlayStation Network ме добавете, пише се Venom the Doctor. С лято. Повечето от вас вече са ме добавили, като влеза наскоро в... Като влеза пак в... Ай като си пусна PlayStation, а пак ще ви приема всички, защото миналия път не съм се занимавал, но да, добавяйте ме там тези от вас, които имат PlayStation и тройка или четворка, няма никакво значение, аз имам и двете. Какво друго да кажа? Взех си GTA 5, някои от вас може би се чудат. Не, едва ли се чудат, но все пак взех си я и честно казано не ми хареса кой знае колко. Със сигурност ще ме храните, но не знам, просто ми мръзна супер бързо. Така че, да, тези от вас, които искат да си я купуват, да го имат в предвид това. А и на мен не ми е интересно да минавам мисии, както виждате в момента, въобще не се занимавам с някакви тъпи мисии, карам някаква кола и просто си правя фана. Друго, какво да кажа, мисля, че няма абсолютно нищо друго. Абонирайте се за Turbo Gaming, добавете ме в Steam-а ми, долу в описанието. Не ми спамете много, докато цъкам, все пак се опитам да цъкам.
Но докато съм на линия, свободно ми пишете, няма никакви проблеми. Ще ви отговоря, така че да. Друго... какво? Това е. Морето казах. Казах, че имам гадже, това е важно, имам си гадже. Кефа се много. Вие яки ли сте? Не. Бам се, много сте яки. Особено ако се гонирате за Turbo Gaming. Аре, това е всичко от мен. И ще се видим... Тоест няма да се виждаме, защото реално няма да се виждаме. Но ще ми чуете гадния глас и ще ми видите гнусното лице, когато кача и влоговете от морето. Също така, гледайте Turbo Gaming, имаме нов клип на CSGO, монтаж, фъни, правим се на руснаци, гледайте го задължително. Иначе ще ви банна от живота и ще ви бистрия Майнкрафта и всичките модове. И въобще ще кажа на майките ви, че мастурбирате и такива неща. Така че да, дано да ви е харесало клипчето, това беше инфоклип и така нататък, само да паркирам колата. Не мога да го открадна това сигурно, а мога, добре. Еми да, това е, абонирайте се, стима ми това онова, чакайте морето влоговете и се надявам да, нали, да си имаме уважението мая. Аре, чао и вече свободно можете да си пуснете порното. Аре, чао бе, какво още гледате? Нали казах си пускате порното? Хубаво, що няма гледате порно, ще гледате е това.